все моряки опытные. Ты их знаешь, многих знаешь, не всех. Я все знаю. Да. Не заразим твои воды. Прими нас, благослови. Маленький подарок тебе, твоим слугам. А это, все люди, видишь, все это знакомые лица, все моряки. С этими можешь познакомиться поближе. Нептун, сын на Сатурн, брат на Юпитер и Плутон, царь на Екватора и велик господар, повелител на моретата, океаните и вълните. Решихме да направим това посещение на известният кораб Аспер. Още повече, че получихме факс, с който най-учтиво сме поканени и помолени да извършим светото кръщение на славните млади моряци, намиращи се на борда на кораба. Това е факса. До него превъзходителство Нептун, син на Сатурн, брат на Юпитер и Плутон, цар на Екватора и велик господар, великъл на империята на морето, океаните и бурите. Молба от несъпокръстените, намиращи се на борда на моторен кораб Аспен. Тоест, Владислав Борисов. Аз. Илиян Спиридонов. Аз. Михаил Николаев. Аз. Ивайло Николаев. Аз. Антон Герчиков. Аз. Велики господарю, коронапреклонно ви молим да ни посетите и посетите в тайните на моретата и океаните, извършвайки сърнокръщение, което ще ни даде право свободно да кръстосваме владенията ви, защита височайше благословение, за което предварително ви благодарим и да благословим от желаящите. Може да започнете кръщението.